Светът се променя, а климатичните изменения ни предизвикват да подходим с бързи действия. Българо-американска кредитна банка стои твърдо на зеления път, като финансира фирми, готови да направят устойчива промяна в посока по-зелени проекти и практики. Днес ще посетим един фотосоларен парк в Лом. Паркът е разположен в землището на град Лом, като усвоява площта на бивш завод на терен, предназначен за индустриално ползване. Доставянето и монтирано оборудване е с най-високо качество от Швейцария и Германия. Енергийните одити са правени от Метеоконтрол Германия и Българска академия на науките. Здравейте, казвам се Георги Москичев, управител съм на фирма Innovatech Pro. Участвал съм в изграждането на соларния парк, който е зад мен, и който е собственост на фирма K Development Construction. Соларният парк е на площ 96 декара, 96 000 квадратни метра. Мощността му е 5 мегавата. Фотосоларният парк служи за производство на електроенергия, която се продава на борсата за електроенергия и се подава към електроенергийната система на страната. По този начин помагаме, за да имаме по-малко консумация на електроенергия от изкопаеми горива. Паркът е построен върху руините на бившия захарен завод. Земята не може да бъде върната отново към живот или към използването и за земеделска земя, тъй като всичко, което е съществувало като инфраструктура на завода, е тук на самото място. Така че по този начин ние даваме някакъв живот на тази земя. Паркът е с финансовата подкрепа на Българо-американска кредитна банка. А също така Българо-американска кредитна банка помага в поддръжката и обновяването и модернизирането на фотоелектрическата централа. Българо-американска кредитна банка има експертиза и разбиране към производителите на зелена енергия. Всички, които се опитват и искат да създадат фотоволтаични централи и да се погрижат за природата на страната ни, могат смело да кандидатстват в Българо-американска кредитна банка за финансиране и съдействие по изграждането на своите проекти. Отговорността за планетата ни е обща. БАКБ е готова да подаде ръка на всеки, който смята, че зеленият път е и негов път.